Здравейте хора, днес ще правим ще играем една игра, тя е много известна и хора, тя е излезна. FIFA 26 излезна. Това е добро начало за годината. Това е добро начало, хора, за годината 2026. Наистина, хора, излезна и нямам търпение да заиграя. Нямам търпение, хора. Нямам търпение да заиграя. Ще е много готина играта, ще ви хареса, сигурен съм. 100% ще ви хареса. И да ви сега ще чуете песента, която беше на FIFA, FC FIFA 23 Mobile. Да видим, хора. Хора, напомня ви тази музика. Хора, напомня ли ви тази музика? Напомня ли ви тази музика, хора? Напомня ли ви? Хора, FIFA-та излезна. И хора, както виждате отборът ми. Сега ще видите отборът ми. 106 оверал, хора, и вижте. Роналдиньо 99 оверал. Като не е толкова добре, но под 99 футболист нямам. Но исках да имам под 105 футболист да нямам, Значи Роналдиньо 99 оверал. Оярзабал 109 оверал. Дембеле, Осман Дембеле 105 оверал. Палмер 105 оверал. Уинс 104 оверал. Гюнтер 106 оверал. Иджес 107 оверал. Майнка 107 оверал. Да, хора. Кенри също 108 оверал. Вратаря 108 оверал. Това са ми, хора, играчите. Харесват ли ви или не ви харесват? Хубави са, наистина, на мен ми харесват. Не е лошо, но не е толкова добре. Буквално някой буквално от 114-115 оверал. За това, хора, и вчерашния ден, хора, казахме чао на нашата прекрасна FIFA 25-та година. И вчера казахме чао на FIFA 25-та. И днес казваме здравей, FIFA 26. И това е, хора. Това е. Поне FIFA-та е излязла и почти всички могат да я цъкат. Не се базикам, хора. Почти всички тази игра може да я цъкат. Защото буквално тя е хубава играта. Не е изобщо лоша. Тя даже е великолепна. Аз за какво казах, че не е лоша, като е уникална. Не е лоша играта, наистина. Става приятна игричка. Приятна игра. Нови футболисти, нови карти. Футболисти с повече оверал.
Тия ще ги взема или просто това. Защото един път хора буквално тия, като тия трима футболисти ги няма. Такива. Точно. Такива, ама малко обрал, нали? Трябваше да ги взема, ама не ги взех. Буквално направих почти всичко, за да може да ми дадат такъв оверал. И така. Сега да видим тия хора, да видим сега тия футболисти, тия трима футболисти, какво ще ги правим. И да видим. Ако добре. Добре. Трябва, става добре. Хора. Нали 305-ички, къде е другата? Не бяха 2, а бяха 3. 305-ички. Къде е другата? Хора, едната 105-ичка съм я сложил. Хора, да го сложим на 105-ичката. Добър, ама... Дай да слагам го, добър е наистина. Ще го оставя там. Видич, айде видиш, ще го променяме. Той ще се оверал съм си още. То половината отбор ми е вече, почти половината отбор ми е вече икони. Ако си взема са Диего Джота като икона. Хора, да видим Диего Джота наистина. Да го видим, защото много ми липсва Диего Джота, хора, много. Беше един хубав, много добър футболист. Много. Наистина много. И да. И сега, хора, ще видим... хора... Тия футболисти са ми се вече продали. Това е... Добре. Така... Хора, написах Диего Джота. Да видим дали ще излезе. Хора, не излиза изобщо. Аз... Буквално, хора, трябваше да му направят карта на икона, буквално.
На икона трябваше да му направят. Буквално, ако го бяха направили, щях до сега да си я взема. Ако, примерно, по-слаба карта, примерно, ягодлата бих си взел. Иначе, бих се молил. Бих се молил хора да ягодлата да го има скоро на карта, да е на карта сложен. И това е, хора. Няма какво друго. Иначе, хора, както видяхте, е дошла FIFA 26. Готино направена. Различно. Бе, хора, не е зле. Наистина не е зле, но липсва нещо. Липсва само едно нещо. Само едно. Че поне ще няма футболист, който е пак и добрия. Който не е много добър. Ай. Да видим. Влизаме тук. И хора, от мен видеото приключи. Ако искате, оставете по един лайк. Абонирайте се за канала ми. И оставете по един лайк. Чао! Това беше всичко от мен. Чао!